Здравейте! Всъщност ние ще се опитаме да ви дадем една друга идея за инвестиция, а именно кариерата като инвестиция. Ще се опитаме да разгледаме кариерата през призмата на инвестиция, така че сме си извадили няколко опорни точки. На първо място, когато създаваме нашата кариера, всъщност ние ангажираме ресурси, така както и когато инвестираме в други продукти, инвестираме време, избираме да сме, да кажем, 8 часа на ден, 5 дни в седмицата да извършваме определена дейност и предполагам, че всички ще се съгласите с мен, че не е достатъчно просто да присъстваме там. Съответно, ние влагаме нашите знания и умения. Само един момент. Правим всичко това към даден актив, начинание или проект. Можем да определим нашата кариера като проект, тъй като я планираме, преминаваме през различни етапи и съответно постигаме определени цели, тъй като в процеса на изграждане на кариерата ние всъщност си поставяме различни цели. Правим всичко това с очакване за възвръщаемост. От една страна получаваме тази възвръщаемост в началото на всеки месец, но също така аз вярвам, че кариерата е и лично удовлетворение за всеки човек. Така че продължаваме. Всъщност правим това в течение на времето. Нашата кариера е много дългосрочен процес, така че инвестицията в кариера всъщност е една дългосрочна инвестиция. Много често, когато се запозная с някой човек или мои познати се свързват с мен с въпроса откъде да започнем. Дали за себе си, дали за някой свой познат, понякога дори за децата си, ми задават въпрос откъде да започнем. Аз винаги отговарям на този въпрос по един и същи начин, макар че не е много HR-ско, може би, да отговаряме на въпроса с въпрос. Ги питам, в какво сте добри, кое е това, което ви носи истинско удовлетворение, което искате да продължите да правите. Тук протича известна дискусия и след това, ако човека е в началото на кариерния си път, казвам, най-добре е да стартирате от програми за старт, тъй като в момента работодателите създават различни програми за старт, за да подпомогнат младите в изграждането на тяхната кариера. Съвсем накратко, нашите програми за старт са насочени както към ученици, така и към студенти. Партнираме си с няколко училища в страната, с които реализираме нашето дуално обучение. Практикантската ни програма пък е насочена към ученици отново от последните класове, които искат всъщност да направят своите първи професионални стъпки. Относно програмите ни за студенти, ще започна отзад напред, не така както са изредени. Реализираме няколко академии съвместно с няколко университета в страната. Тази година имаме общо 5 академии. Това е перлата в короната на нашите стартови програми, така да се каже, защото всъщност даваме реална възможност на младите да обвържат теорията с практиката, като ги включваме в различни казуси. Също така имат време, което стажуват при нас в компанията, така че една много добра възможност за тях. Трейни програмата също дава възможност на млади таланти така да направят своите първи професионални стъпки и да продължат развитието си в компанията. Нашата стажантска програма, всъщност аз преди 8 години стартирах благодарение на стажантската програма в Kaufland. Все още продължавам да градя кариерата си в компанията, именно благодарение на това. И за да не звучи, че хваля само себе си и моята кариера, всъщност искам да ви разкажа и за един колега. Това е колегата Евгений Иванов. Защо реших да ви разкажа именно него от многото успешни истории, които имаме в компанията? Поради две причини. На първо място, всъщност, именно това, че той е успял да премине цялата кариерна пътека в неговата сфера
И също така, защото аз се срещнах с него в началото на моя кариерен път и всъщност така, той за мен беше истинско вдъхновение. Вярвам, че и за всички колеги, които са чували неговата история също. Всъщност колегата започва в един от филиалите ни в град Пловдив, докато е студент през 2010 година на 4-часов работен ден. Това е възможно така най-стартовата позиция в филиалната ни структура. През 2011 година вижда, че успява да съвместява ученето и работата, преминава на пълно работно време, на позиция на пълно работно време и една година по-късно всъщност получава следващото предизвикателство. Отива в нов магазин, в един от новооткриващите ни се магазини тогава и там всъщност стартира на позиция ръководител отдел, така че ръководи и малък екип. Така той започва всъщност да се развива и структурно. През 2013 година всъщност става и заместник управител в един от нашите магазини. Няколко години по-късно, през 2017 година, той става и управител на Kaufland. Съответно, аз се срещнах с него, мисля, че началото на 2018 година, съвсем в началото на моя кариерен път в компанията. Заедно с него отидохме на едно кариерно събитие, където трябваше да представяме отворените позиции на компанията. Аз тогава вече знаех какво значи да си управител на хипермаркет Kaufland. Колегите средно ръководят около 85 души персонал, занимават се с всички процеси в магазина, от това дали стоката е заредена, до това да следят всички ключови показатели. И срещу мен на среща дойде един млад човек, който беше изключително въодушевен от своята работа, разказваше ми така много пламенно за нещата, които му се случват. И така, наистина ми подейства много вдъхновяващо. Няколко години по-късно, всъщност, Евгений стана и регионален мениджър, първо на район Бургас и Ямбол, малко по-късно, през 2023 и на район Пловдив, където в момента така има екип от около над 400 служители. И всъщност тук давам думата на Стенли, за да разкаже той от гледна точка на работодател как изглежда инвестицията в кариера. Благодаря ти. Искам първо да кажа здравейте и от мен и благодаря на MoneyBG за поканата, за да поставим тази важна тема, защото наистина смятаме, че тази тема е основополагаща. Говорим си за цифри и това какво прави нашия екип като въобще към компания, обучение, развитие и мотивиране наистина е изключително важна стъпка в развитието на Евгений и много хора в компанията. Ние работим върху няколко стълба. Обучения, ръководни фактори и съответно различни типове активности, защото смятаме, че комбинацията от тези три неща довежда до този успех, който Евгений е постигнал. На първо място изцяло се съобразяваме спрямо това какви хора са в нашата компания в момента. Може да виждате на графиката, съответно, че в момента естествено милениалите са преобладаващите хора, които работят и са основната така работна сила. Естествено Gen Z поколението много настъпва и до голяма степен те ще бъдат следващите и ще изместят съвсем скоро, надяваме се, милениалите, всъщност нас двамата, от пазара на труда. Затова ние се опитваме да направим наистина кастомизирани обучения, свързани с това кой какво иска и какви принадлежности има в самите така, работни навици, защото някои предпочитат хибриден вариант, някои предпочитат изцяло теоретични, с малко по-малко практика, затова всичко, което ние правим е изцяло адаптирано спрямо тях. Имаме си кратки обучения, които са буквално до 25 минути, онлайн, кой когато иска си ги гледа. Най-вече се гордеем с геймификациите си, защото те са свързани с изцяло практическите неща, които са в нашия бизнес. Спрямо дирекцията, в която всеки от нас работи, опитваме се така да правим, че нещата да бъдат наистина работими и наистина практически. Не просто една теория, която се фърля и съответно след това няма никакво действие от другата страна. Гордеем се, макар че не се вижда с малко синичко, с нашия вътрешен каталог. Той е изцяло дигитален и се адаптира спрямо нуждите на нашите колеги. Ако заявките са повече за презентационни умения, слагаме повече теми свързани с презентационни умения. Ако някаква тема по една или друга причина започне да се иска повече и повече, тя се появи в този каталог.
Този каталог е отворен, както се казва, 24/7 и може всеки, когато прецени, абсолютно да си го заяви като обучение. И сега малко цифри, естествено, все пак сме на събитие, което е свързано основно с цифри. Над 900 000 лева сме инвестирали за последните 2 финансови години в развитието на колегите, които са в Kaufland. Средната оценка, тъй като за нас е изключително важно да измерваме каква е средната оценка на удовлетвореността от тези тренинги, е 9,4 от 10. Цифрата изглежда малко, 1,7 обучения средно на човек, но тук говорим само от този каталог, който споменах. Тук не се включват обученията, които са кастомизирани, които са индивидуални, от тип коучинг или програми за развитие или участието в ръководни и всякакви друг тип програми. Това, с което мога да се похвалим за двете години, за двете финансови години, са над 700 заявки вътрешни, получени от нашите, както се казва, клиенти, защото всеки един модел за нашия специфично се води като клиент. Така че наистина се опитваме да правим много неща, които да са адаптирани спрямо тях. За ръководните кадри, всякакви типове академии, които са свързани с продажби, естествено, тъй като нашия голям сегмент от колеги са позиционирани в продажбите, над 5600 човека и съответно опитваме се да направим неща наистина, които са свързани с техния оперативен бизнес. Имам гордостта да се похваля, че участвам в две от най-големите кампании, които правим за тях, така че след малко ще видите наистина реализацията на тези неща, които говорим сега. Това са малко снимки от нашата лидерска академия, не са просто едни скучни в едни зали тренинги, опитваме се с различен тип активности, като катерене и въобще подобен тип неща, да, както пише и тук, да вървим нагоре заедно. Се виждам на колегите за събитието с катеренето. Абсолютно, да. И тук малко повече информация за това, примерно от една от големите академии, които направихме миналата година, свързани с това, колко хора са били промотирани, защото за нас това е най-важният и краен успех на една академия, когато някой бъде промотиран. 23 човека от пула са били съответно промотирани или в чисто процентно съотношение 32%. За нас това е изключителна гордост, след това процентите се повишиха, но тъй като естествено данните са нещо, което е динамично, това, което ви представяме, са 32%. За да кажете, че правим само скучни неща, ние си имаме и проект култура. Проект култура е нещо изключително важно за днес, защото без културата няма как да се справим с всички тази динамика, която се случва за нас. Нашите 5 ценности, които ги виждате най-отгоре, предизвикват наистина така изключителен фурор, откакто ги обявихме наскоро в компанията. Защо? Защото те са изцяло от хората за хората. Какво ще рече това? Всички тези неща, които виждате на слайдовете, те са адаптирани и са правят от самите колеги. Има си специални групи, които се казват Culture Champions. Инициативите, които се случват и отдолу виждате, са съответно измислени от тях с тяхното съдействие и тяхната реализация. Ние просто сме, как да кажем, медиатора и хората, които свързват всички тези звена, за да може всичко да върви плавно и наистина нещата да се случват по най-правилния начин. Ето едно от събитията, елай чуй историята на нашия екип или чуй историята на конкретен колега, пример като Евгений и много други колеги, ги показваме наистина пред нашата си вътрешна аудитория, за да може всички да са наясно за това кой как успява. Обядвай с колега, смятам, че мисля, че ти даже се беше включила. Не успях на предишната сесия, но предстои. Това е една инициатива, в която ти можеш просто да обядваш с колега, да си поговорите малко за работата, за различните отдели, защото наистина се показва едно нещо, че ние работим заедно, много често не се познаваме добре. Какво точно правим в детайл, как се случват нещата, какво прави другия добре, какво може да бъде подобрено, така че наистина обядвай с колега е нещо, което е от изключителна важност. И ето един практически пример за една наша колега, която съответно така от една от инициативите се опитваме да има, естествено и тъй като все пак сме ритейлър, се опитваме да имаме и хапване и пиване. Абсолютно. Така че това беше от нас и искаме да ви благодарим за вниманието. Благодарим.